Виждали ли сте някога мощен фар, който е поерък от кола? Това е високопроизводителен фар, произведен в Германия. Първоначално съпругът ми не беше убеден, че е толкова мощен, колкото показа видеото. Но след като го получи, той беше много доволен и го намери за много практичен. Той свети ярко през нощта и се вижда лесно от километър. Дава на хората чувство за сигурност. Може да действа и като захранваща банка, когато батерията на телефона ви се изтощи на открито. Може да зарежда няколко мобилни телефона едновременно. Нивото на водоустойчивост достига ниво 7, така че може да се използва дори при дъждовно време. Използва батерия с по-висок капацитет от стандартния. Дори след един месец непрекъсната употреба, батерията все още е напълно достатъчна. Независимо дали сте на къмпинг, риболов, нощно бягане или колоездене, той ще ви осигури дълготраен източник на енергия. Направете дейностите си на открито по-безопасни и удобни.